Сега, може би сериозният аргумент за неговото предателство е, че по времето на Арабак-монашкия процес през есента на 1972 година, когато знаем в София са заловени множество членове на комитета, начало с Димитър Общи. По-късно, след залавянето на Апостоли на свободата, той е докаран тук и става част от този процес, може би най-важната част от този процес. Като междувременно, може би през ноември месец, Поп Кръстю е арестуван като част от тази завера, Арабак-монашката, обаче престоява само една нощ и много бързо освободен. Това дава аргументация на защитниците на тезата за предателството на Поп Кръстю да смятат, че той е бил един сътрудник на османската власт и в крайна сметка се е оказал като предател на Апостола на свободата.